Кога ние се връзваме от дявола? Когато изоставим Христа. С Христа ние сме силни и дявол не може да ни върже и да ни противостои. Когато ние изоставяме Христа, ставаме лесна плячка на дявола и тогава той ни връзва. Връзва ръцете ни, за да не вършат добро. Връзва езика и устата ни, за да не могат да се молят. Връзва сърцето ни, за да не може да обича. Връзва слушат своето Божие. И по този начин той ни завладява. Истина ви казвам, на човеческите синове ще се простят всички грехове и хули, с каквито биха похулили. Но който похули, Светия Дух, за него прошка не ще има вовеки, а виновен ще е за вечно осъждан. Греховете, с които човек се провинява и наскърбява Господа, биват условно простителни и непростителни. Простителни са ония грехове, които са поради човешка немощ, поради човешка слабост, а не поради зла воля. Непростителни са греховете, именно извършени по зла воля. Греховете, които Святата Църква ги нарича смъртни грехове. Непростителни грехове. Не непростителни заради това, че човек вече невъзможно да се разкая за тях, както учат добросамаряните. Че Бог прощава тежките грехове един път, но ако те се повторят и потретят, вече не ги прощава. Не. Господ прощава и смъртните грехове, ако има истинско покаяние за тях и ако има промяна на живота на човека. Но тези смъртни грехове, аз искам да ви кажа, кои са те според Светите Отци, да нарека техните имена, за да можем с Божия помощ да се предпазваме от тях. Това са гордостта, щеславието, чревоугодието, блудството, унинието, отчаянието. Това е завистта и гнева. Всички останали грехове.